Извинете, кога пускате сайта? За сайта да питам, ще го пускате ли? Сайтът? Аре бе, няма да е готов сайта вече. Ами хора, след известно чакане съм изключително щастлив да ви споделя, че сайтът вече е готов, вече е лайв на thelindenway.com. Но какво е официално откриване без награди? Затова днес ще раздам и един талисман на Германия, преди да дойде голямата буря в Пловдив тази вечер. Последвайте ме и харесайте видеото и ви показвам как става магията. Влизате в сайта thelindenway.com, натискате започни сега или логин, натискате бутона Sign Up и си въвеждате данните. Много е важно използвате реален имейл, защото когато започнем да раздаваме награди, ще ползвам този имейл за кореспонденция. Щом се логнете, можете вече да разгледате картата, където се намират всички талисмани, чието код не е бил въведен. Да, талисманите вече идват с код, така че ако сте намирали талисмани, които до момента не са имали кодове, просто ми пратете снимка и ще ви дам кодове за тях. А тук може да видите къде се намира самата локация на талисмана. Отново ви моля, бъдете изключително внимателни и винаги с възрастен придружител, ако сте под 18. Да, също така си хвърляйте отпадъците на обозначените за това места. Успех!